темата за допълнителното материално стимулиране, така или иначе, естествено влиза в дневния ред. В четвъртък ще се гледа като първа точка от дневния ред законопроекта на Министерския съвет за изменение на закона за държавния служител. Ние заявяваме своята неподкрепа за този законопроект, тъй като смятаме, че той не само, че не решава въпроса с безконтролното и безрегламентно раздаване на бонуси, а създава още по-голям хаос. Визираме специално точки от проекта закона, които предвиждат няколко хипотези на раздаване на допълнително материално стимулиране, което е толкова неясно и толкова нерегламентирано, че създава възможност за още по-големи злоупотреби. Така, например, посочено е, че допълнително материални възнаграждения ще се дават първо хипотезата на постигнати резултати. Второ, в хипотезата на изключителни постижения. Трето, в хипотеза, когато закон изрично предвижда това. И четвърто, в специална хипотеза, когато акт на Министерски съвет предвижда това. По-блакетни, по-общи и по-неясни текстове надали биха могли да сътворят вносителите на законопроекта. Затова такъв законопроект, който не решава въпроса, създава още по-голяма неяснота в критериите и в механизмите, ние няма да подкрепиме. Ще подкрепиме искането първа точка от дневния ред да стане създаването на временна анкетна комисия за разследване на случаите на оказване на политически натиск от страна на министъра на вътрешните работи върху съдебната власт. Това е една много актуална тема, много сериозна, толкова сериозна, че на практика е в основата на лошия доклад, междинен доклад, който получихме, и която тема управляващите упорито отказват да допуснат до парламентарната зала. Утре обаче те това не могат да го сторят. Нямат процедурен механизъм и тази тема ние ще обърнем много сериозно внимание, че по наше искане ще бъде точка първа от дневния ред, така че това е другата тема и важната тема, която ще поставя, доколкото имаме информация, Синята коалиция, чрез един свой законопроект за политическото купуване на народни представители. Вие знаете, тази тема също е много така полено противопоставяне. Вече повече от половин година ние остро възразяваме на тези механизми, които ГЕРБ използва да преструктурира вътрешно парламентарното политическо пространство по начин, който не съответства на резултатите от изборите. Така че това бяха основните теми, които разглеждахме днеска.